приятелчета! Сега ще ви покажа как да си изтеглите Obsidian Hack за 1.6.2. Ето, линк ще е в описанието. Ето го Obsidian Hack, бара, бинги, джингери-бинги, download, това вече не трябва. AdFly, трябва да ви покажа, ето чакате 5 секунди, 4, 3, тази снимка кефи. Едно и skip ad. Арева, skip ad. Да не ми скипваш ада. Нещо ми бъгна. Чакайте. Бъгна, ето го. И сега ще ви се тегли. Ще дам на пауза сега, когато се изтегли. Не, ще почакаме. Детелини. И проверява се за вирусчета. Ето го. Тя в павката. Много съм голям българен. Екстрактвате го. Сега ще ви покажа колко папки ще имате в това. Сега. Търсите папката. Ето я. Значи, ето е първа папка. Obsidian клиент. Това две не ви трябва да отма. Е така се едно. Без това две или едно. Аз така трябва да ви е. Отваряте си го, вътре имате още една папка. И тази папка вътре има 3 елемента. Този и този. Трябва ви само тази папка. Сега, отивате в AppData. .minecraft. Отивате и тук в Versions. Аз имам още ли го имам. Слагате си тази папка тук, както съм направил. Вътре трябва да имат ето тези два елемента. Защото на мен не мога да кажа. Трябва да имате след това такова. Дайте направо, ще го направя както трябва. И варям пак. Version. Чайте сега. Значи, това да не се бъркате. Това Obsidian. Това го слагам тук. Отля в кошчето. Махна всички неща от кошчето. Да, искам. Вътре имах още един за това. И отивате си. Хващате тази папка, премествате я. Ето, това съм преди от това. След това затворите каквото си искате, да не го интересува. Трябва да створите Minecraft. От кракнатата първо съм не става. Там не мога само да се променяш. Ето го. Аз този, защото нали преди малко там се пробвах. И ето този Delete профил. И прави така. Нов профил. Чакайте. Късам. Нов профил. Пишете името на хака. Така се прави всеки един хак. Папката му. Този хак е Obsidian. Търсите го и ето, като има вътре релиз на 0.1.2 така. Има и само, че Nodus. Вътре има тези, които си изтегли хаковете. Аз съм Nodus и Obsidian. И Ruby ще си изтегля. Избирате си Obsidian. И Save профил. Мерате си го тук. Ето го Obsidian. Пишете нема. Марио 03. Това съм I. Това съм аз. Сега ще е мъничко променено. Ще малко тук. Отзад вижте как е. Отдолу пише Obsidian. И
кой си избера творчески, естествено. Пъти, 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 пъти. И ето ви го Obsidian. Ето Obsidian Client 9.3 X-Ray. Здрасти. Това не знам какво направих сега. Какво стана това, бе? Как го направих това? Вау, това е готко. Каквото и да е готко. А сега как? Какво съм аз сега? Да, има двама плеера. Това не мога да разбера. Има двама плеера. Марио 03 и Марио 03 в... Но това не мога да разбера как го направих. И това е Obsidian Hack. Аз съм... Това бях аз, Марио 03. Това от мен за сега. Айде, бай!